говорим, че това е историческа, това е специално за животните. И тук, е когато, примерно, инсталацията е замръзнала, когато напълниш нещо да поиш животните, те настиват. Ако, примерно, това винаги поддържа една температура плюс 4-5 градуса. Ако ми тук на 50, умря на 92 години, не го помни. Това място ще окара някой друго. За къде ще окара, той си знае. Ако е прекъсна, ето тук има трава. Аз му е прекъсна, за да не сложи мъркуче отново, разбираш? Това беше спиртено да може да сложи камерите. Същия ден, когато той го запечатва, след обед мема нямаше. Бях в кирка по работа. Връщам се, не обърна внимание. На другия ден сутринта, като дойдох, гледам това, че е запечатано. Питам тия хора, кой го запечата, еди кой си? Караджов. Как ще го запечата, казваш? А продава всъщност пак чузди води. Продаде тук преди месец и половина. Продаде за 4000 лева, за 5000 лева. Продава води, дето цял живот от там хората пият. И тая вода, заради да вземе парите, а пак той няма вкъщи вода. А пак мога да си я прикара. Дете го помня, че това си беше отворено така, ама защо се го...